16 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас за последните 24 часа от общо направените 496 проби, обяви генерал-майор Венцислав Мутафчийски. От тях 6 са настанени в болници. Общо заболелите са 581, увеличението спрямо вчера е 2,8%, ако си спомняте, вчера беше 4,6%. Няма нова област, в София са 11 случая, в Стара Загора 3, в Кърджали 1, в Пловдив 1. От медицински персонал 32 души са вече, 5,5% общо от заболелите, нов случай една жена на 64 години, рентгенов лаборант в София. Излекувани са 42 случая, нямаме потвърждение за вчера изписани, общо 27 мъже и 15 жени. Общият брой на починалите в страната е 23 души, като средната възраст е 65 години. Излекуваните от коронавирус са 42. Професор Тодор Кантарджиев каза, че по нареждане на премиера Бойко Борисов, отнес започват масови изследвания за коронавирус в Банско. Ще се направи едно изследване да се види там, където по заведения, по места, където са се срещали тези, които са заболели. Ще видим хората, имат ли изграден имунитет, били ли са в контакт с вируса на тази коварна инфекция. В България до момента в болнични заведения са настанени 213 души с коронавирус. От тях 21 са в интензивните структури. Единият от пациентите с коронавирус в Шумен е починал, съобщиха тази сутрин от лечебното заведение. От болницата уточняват, че коронавирусната инфекция е била овладяна и последните две проби на 66 годишния мъж са били отрицателни. Пациентът обаче е бил с тежко придружаващо заболяване, напреднал белодробен карцином. Той беше приет в шуменската болница с пневмония, а на 28 март беше установено, че направеният му тест за COVID-19 е положителен. С коронавирусна инфекция в лечебното заведение остава 83 годишна жена. Други двама пациенти, мъже на 37 и 62 години, бяха изписани от шуменската болница. От взетите вчера 8 проби няма положителни за болестта, съобщават още от многопрофилната болница в града. Българската индустрия произвежда с пъти по-качествени защитни стоки от великите империи, каза премиерът на България Бойко Борисов. Той допълни, че страната ни ще изпрати на Северна Македония около 100 защитни облекла за медиците на първа линия. Има лекарства, които дават добър резултат и ние от тях, дали са на хининова основа, макар че едните професор Младенов ги отрича, защото са много токсични, затова са били спрени преди 20 или 30 години, но които дават някакъв положителен ефект, към този момент няма лекарство, заявено в света, което да лекува коронавирус. Но тези, които помагат, ние сме осигурили максималното количество, което е необходимо към момента. Премиерът Борисов отново подчерта, че страната ни е затегнала мерките на време, тъй като до момента единственото работещо нещо за борба с COVID-19 е изолацията. Борисов призова да бъдем дисциплинирани 2-3 седмици. Какъв ред и дисциплина да създадеме, без да изпуснем ситуацията, да нарушиме, защото щаба е категорично против, по какъв ред и дисциплина да можем, особено с малките деца, особено с децата, да ползваме големите планини около градовете, да ползваме парковете, но да не създадеме пак това масово струпване, което стана по Витушка, по Южния парк, по Борисовата градина, дали на часове, както направихме на магазините, примерно от 8 до 10 да отидат възрастните хора, по възрастови групи. Просто, вижте, само заедно можем да оцелееме. И България виждате и като резултати. Защото, да, може да не сме тествали достатъчно, но смъртните случаи няма как се скрият. Няма как да ви умре близък и някой да го скрие. Министър-председателят допълни, че ще се срещне с патриарха и владиците относно предстоящите празници, тъй като се страхува Цветница и Велик ден да ни вкарат в пика на заразата.
За пореден път хванаха нарушител на карантината. При проверка в село край Велики Преслав полицейските служители отишли до дома на 54-годишен мъж, който бил поставен задължител на карантина. Той обаче не бил на адреса си. Започнато е досъдебно производство, а случаят е докладван в районната прокуратура в Шумен. Втори трудов договор за работници в неплатен отпуск от други фирми вече е възможен, съобщават от Главна инспекция по труда. Не е необходимо разрешение от работодателя, с когото наетият има сключен основен трудов договор, освен ако няма изрична забрана за това. Няма и ограничения за времето, в което служителите могат да полагат труд по втория договор, докато са в неплатен отпуск. Единственото изискване е вторият работодател да гарантира спазването на междудневните и седмичните почивки. Агенцията по заетостта апелира хората в неплатен отпуск да се регистрират в бюрата по труда. От инспекцията по труда напомнят, че безработни и социално слаби могат да получават допълнителен доход в селското стопанство като сезонни работници. Наетите на тъй наречените еднодневни трудови договори не губят право на социални помощи и обезщетения. Самоосигуряващите се ще могат да получават безлихвени заеми чрез схемата от Българската банка за развитие. Това обяви председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова. До сега мярката беше насочена единствено към тези, които са в неплатен отпуск. Така на практика хората ще имат възможност за 3 месеца да получават по 1500 лева заем, който ще е безлихвен. Лихвата ще се плаща от държавата и ще бъде с гратисен период 5 години и срок на погасяване 10 години. Менда Стоянова анонсира и новата мярка за малкия бизнес, който също ще може да получи безлихвени кредити. Чрез дълг държавата ще увеличи капитализацията на Българската банка за развитие с 700 милиона лева, припомни още Менда Стоянова. Тя потвърди, че мярката 60/40 ще обхване не само основната заплата, но и осигурителната тежест, но упрекна бизнеса, че прекалява с исканията си към държавата. Синдикатите искат преговори с правителството за обсъждане на втори пакет от социално-икономически мерки заради кризата с коронавируса. Едно от предложенията им е за увеличаване на минималното обезщетение за безработица, което сега е 9 лева на ден. Те настояват основният акцент във втория пакет от мерки да бъде доходите. Според изчисленията на КНЦБ, заради кризата с коронавируса, безработицата вече е 8% и има риск до края на годината да се повтори случилото се при икономическата криза през 2009 година с загубата на близо 400 000 работни места. Данни показва, че 38 000 души са новорегистрираните безработни само за един месец. Сред другите идеи на синдикатите е възможността хората, които нямат право на обезщетение за безработица, да получават ваучери за храна в размер на 60% от минималната работна заплата, както и даването на допълнителен платен отпуск за майки и за други категории работещи. Започва обработката на зелените площи в Шумен срещу кърлежи. Пръскането ще се извършва по график, като то ще започне тази събота на 11 април. От 6 часа и 30 минути сутринта ще се обработват пешеходните алеи в централната градска част и в градската градина. В началото на следващата седмица дейностите ще продължат квартал Боян Българанов и поетапно в останалите квартали на града, в социалните заведения, на платото, по стъпалата към паметника кьошковете и в района около стария град. Преди да започнат работа, детските градини и ясли, тревните площи и пясъчниците в дворовете им също ще бъдат третирани. Планираните дейности ще се извършват при благоприятни метеорологични условия, а при необходимост ще бъдат отлагани за дни с по-подходящо време. Препаратите, с които се извършва дезакаризацията, са безвредни за хората. Въпреки това, от общинската администрация напомнят на гражданите да не влизат в зелените площи. За информация ще бъдат поставени и табели за 24-часовия карантинен срок на препарата. В момента работници от общинското предприятие Паркове и обредна дейност косят тревата в централната градска част и подготвят терените за предстоящото пръскане. Зелен коридор за възрастните хора в пощите. Рискът от зараза с COVID-19 наложи строги правила при изплащането на пенсиите. Във всяка пощенска станция е обявен график, като в часовете от 8 до 12 на гишетата се обслужват приоритетно навършилите 60 годишна възраст. На опашките пред пощенските клонове хората от третата възраст, дошли да получат пенсиите си, спазват задължителната дистанция от 2 метра. Повечето пенсионери носят предпазни маски, а охраната следи да не се допускат повече от един-двама души пред гишетата.
По график в пощенските станции пенсиите ще се раздават до 16 април, а в дните от 21 до 23 април ще се изплащат парите за старост на тези, които не са успели да ги получат преди Великден. Пред банкоматите също се извиха опашки и докато едни бързаха да платят сметките си, други се приготвяха за празниците. По 40 лева великденска добавка тази година ще получат над 1 милион и 200 хиляди пенсионери, които са под линията на бедност и вземат на месец до 363 лева. От български пощи напомнят, че хората над 68 години могат да получат парите си вкъщи след заявка. Друга възможност е техен близък да ги вземе след предварително декларирано желание или представяне на лична карта. За Великден в магазините ще има достатъчно количество качествени български яйца, съобщиха от Съюза на птицевъдите. За празника обикновено се консумират около 30 милиона яйца, а страната ни произвежда близо 4,5 милиона яйца дневно, което значи, че само за няколко дни може да бъде задоволено цялото търсене на яйца за Великден. От Съюза на птицевъдите в България изразиха притеснение, че ако извънредното положение се удължи и икономическата криза се задълбочи, ще се стигне до свръхпроизводство на яйца, унищожаване на птици и освобождаване на работници в бранша. Телевизия Шумен припомня, че заради предстоящите празници Великден и Гергьовден, Българската агенция по безопасност на храните вече започна проверки на обекти за производство и търговия с храни.